С Божията благодат, брати и сестри, ще прочетем от 8 глава на книгата към Римляните, 28 стих. Но знаем, че всичко съдейства за добро на тези, които обичат Бога, които са призовани според Неговото намерение. Защото които предозна тях и предопредели да бъдат съобразни с образа на Неговия Син, за да бъде Той първороден между много братия, а които предопредели тях и призова, а които призова тях и оправда, и които оправда тях и прослави. И нека да отидем в 9 глава, отдясно, от 1 стих. Истина ви казвам, в Христос не лъжа, и съвестта ми съдейства с мене в Святия Дух, че имам голяма скръб и непрестанна мъка в сърцето си, защото бих желал сам аз да съм отлъчен от Христос заради моите братия, моите роднини по плът, които са израелтяни, на които принадлежат осиновяването и славата. Да, прочетох, брат, от 9 глава, пак за тези, които не разбраха, четем отново от Римляни 9 глава от 1 стих. Казвам истината, в Христос не лъжа, и съвестта ми свидетелства с мене в Святия Дух, че имам голяма скръб и непрестанна мъка в сърцето си, защото бих желал сам аз да съм отлъчен от Христос заради моите братия, моите родини по плът, които са израелтяни, на които принадлежат осиновението и славата и заветите и даването на закона и богослужението и обещанията, на които са и отците ни и от които се роди по плът Христос, който е над всички Бог, благословен до века. Амин. Обаче не че е пропаднало Божието Слово, защото не всички онези са Израил, които са от Израил. Нито са всички Аврамови чеда, понеже са Аврамово потомство. Но в Исак, казва Бог, ще се наименува твоето потомство, значи на децата, родени по плът, са Божии деца. А децата, родени според обещанието, се смятат за потомство. Защото това беше нещо обещано, понеже каза: ще дойда по това време и Сара ще има син. И не само това, но и когато Ревека зачна от един от нашия отец Исак, макар че близнаците още не бяха родени и не бяха още направили нещо добро или лошо, но за да почива Божието намерение по избор, не на дела, а на онези, които призовава, и се казва: по-големият ще слугува на по-малкия, както е и писано: Яков възлюбих, а Исав намразих. И така какво? Да кажем ли, че има неправда у Бога? Да не бъде. Защото казва на Мойсей: ще покажа милост към когото ще покажа, и ще пожаля когото ще пожаля. И така, не зависи от този, който иска, нито от този, който тича, но от Бога, който показва милост. Защото писанието казва на фараона: именно за това те издигнах, за да покажа в тебе силата си и да се прочуе името ми по целия свят. И така, към когото иска, той показва милост, и към когото иска, закоравява. На това ти ще кажеш: а защо още обвинява? Кой може да противопостои на волята му? Но, човече, кой си ти, който отговаряш против Бога? Направеното нещо ще каже ли на онзи, който го е направил, защо така си ме направил? Или гранчарят няма власт над глината с една част от буцата да направи съд за почтена употреба, с друга част съд за непочтена употреба? А какво ще кажем, ако Бог при все, че е искал да покаже гнева си и да изяви силата си, пак е търпял с голямо дълготърпение съдовете предмети на своят гняв, приготвени за погибел, и е търпял, за да изяви богатството на славата си върху предметите на милостта си, които е приготвил
отпреди за слава върху нас, които призова не само измежду юдеите, но и измежду езичниците. Както казва в книгата на Осия: ще нарека мой народ онези, които не бяха мой народ, и възлюбена тази, която не беше възлюбена. И на същото място, където им се казва: не сте мой народ, там ще се нарекат синове на живият Бог, както и сега викат в Израел. Ако и да се броят на израелтяните като с морският пясък, само остатък от тях ще се спасят, защото Господ ще изпълни на земята казаното по правда от Него, като го извърши и свърши скоро, както Исаия е казал и по-горе, по-предишно място: ако Господ на силите не беше ни оставил потомство, като Содом бихме останали и като Гомор бихме се оприличили. И така, какво да кажем? Това, че езичниците, които не търсеха правда, получиха правда, и това, и то правда, която е чрез вяра. А Израил, който търсеше закон за придобиване на правда, не стигна до такъв закон. Защо? За това, че не го търси чрез вяра, а някакси чрез дела. Те се спънаха от камъка, от който хората се спъват, както е писано: ето полагам в Сион камък, о който се спъват, и канара, в която да се съблазняват, и който вярва в него, няма да се посрами. Амин. Апостол Павел казва: знаем, че всичко съдейства за добро към тези, които обичат Бога. Всички ли? Не. Кой е този, който обича Бога? Този, който върши волята му. Този, който призовава името на Христос и Господ го новороди. Този, който се кръсти във вода в името на Отца, Сина и Светия Дух за прощаване на греховете. Този, който поиска и взе този дар, Святия Дух. Този, който Христос призовава в църквата и го прибави в църквата. Този, който казва, че обича Бога. И апостол Павел казва: знам. Знаем, че всичко съдейства за добро на онези, които обичат Бога. Всички ли? Не. Но към тези, които са призовани според Неговото намерение. Тук казва нещо различно. Призовани. Всички, които сме тук днес, обичаме Бога. Казваме да. Обичаме ли го? Въпросът е: призовани ли сме според Божието намерение, за да неправеден ли е Бог? Трябва да видим какъв е стимулът и критериите към това Божие призование, за да наследим и ние Божието царство. Ние знаем и то доста неща за миналото ни. За сегашното време бихме казали много неща, но за бъдеще нищо не знаем. Бог знае всичко, брати и сестри. Напълно знае нашето минало, напълно знае сегашното ни положение и бъдещето ни. И прави една съкратена сметка. 70-80 години тук на земята. Но вечният живот зависи от един малък годишен период. 70-80 години. Малко са тези, които може да достигнат, или пък 100, или някой по-малко, по-рано. Но това е по Божията сметка, както Бог прави тази съкратена сметка. Това призвание не зависи от нашето минало, нито от сегашното ни, но призованието ни зависи от бъдещето ни. Нашето бъдеще не зависи от това какво правихме и какво правим, но зависи от това какво е сърцето ни. И това е единственото нещо, което казва Господ в Словото си, че Бог създаде
сърцето на човека и знае всичките дела на това сърце. Моето сърце с твоето сърце е едно и също. Както човешкото сърце, човешката кръв е една и съща. Господ знае сърцата ни и е единственият, който знае дълбочините на това сърце. И не само това. Познава само Той, само Бог, всички Божи, всички човешки сърца, не само моето, но и твоето сърце познава. И не само това, но знае дали това сърце е съвършено пред Бога или не. Знае дали душата ни е тази, която иска Бога или не. Знае, защото всичко зависи от сърцето ни, бъдещето зависи от нашето сърце. Когато Бог ни посети да ни призове, ние ще искаме ли? Искаме и дойдохме. Никой тук в църквата не е без своето желание. Но това не е най-важното. Но важното е, че дойдохме, новородихме се, кръстихме се в Святия Дух, кръстихме се във вода, слушаме Божието Слово, сърцето ни се отваря, за да чуем Словото Божие, но въпросът е, ще следваме ли или не? И дори да последваме и да вървим по този път, като идваме на църква, четем Словото, молим се, вторият въпрос, и то важен е, ще се подчиняваме ли или не? Ще се покоряваме ли на Бога? И другото, дори и да се покоряваш, ще приемеш ли твоят живот да го води Христос и Святия Дух или не? Да господства над теб? Ще приемеш ли свободата, която Бог ти дава? И не само това. Ще приемеш ли това да бъдеш и да станеш роб Божий слуга, за да може Бог да ти се открива? Да ти открива тайните на Небесното царство, но за да ти се откриват, за да ти се открива тази много дадна благодат Божия, Бог знае сърцето ти, знае и какво ти ще отговориш. От всички нас знае това, затова Той от всички нас е призовал някои, и то по един специален начин. Целият народ Израел избра, но имаше една малка част от тях, които бяха спасени. Да, Бог и нас също избра, също ни призова и ни прибави в църквата си, и сме в Неговата църква. Слушаме Божието Слово, вярваме в Словото Божие. Въпросът е, ще следваме ли Господа? Ще се покоряваме ли на Бога? Много е сериозен този въпрос, брати и сестри. Ще се подчиняваме ли на Бога? Ще приемеме ли Святия Дух да ни води и да ни води там, където ние не искаме, и да вършим това, което също ние не искаме? Или пък също, което ние мислим, че не го можем, но Бог казва, че аз мога да направя това, което ти не можеш да направиш. И всъщност тази пълна свобода, която Светия Дух ще ни дари, ще поробиш ли себе си на мене? Простете ми за това. Или пък аз ще поробя ли себе си на вас? Или да правим каквото си искаме? Или ще ми кажеш, не ме интересува ти какво ми казваш? Божията заповед е една. Обичайте се един друг. Не обичай брат си, но заповедта е, обичайте се един друг, което значи, за да те обичам, но да ти помогна и ти да ме обичаш. Това значи. Значи, ако аз само те обичам, аз не съм изпълнителен на Словото, но съм само слушател. Ако не ти помагам и ти да ме обичаш,
и те оставям да правиш каквото си искаше. След като аз познавам сърцето ти, казва Бог, затова и казва тези, които предозна тях и предопредели, за да го славят, за да станат и негови слуги в края на краищата, всички тези, които и предозна, за да бъдат съобразни с Христовият, с Исуса Христа, и да бъде първороден между много братия. Въпросът е, аз предознат ли съм? Не съм и не съм разбрал нищо ли? Какво става? Къде ще свърша аз? Не е ли сериозен въпросът? Днес аз съм на църква. На небето ще бъда ли? Които предознят тях и предопредели. Които предопредели тях и призова, а които призова тях и оправда. И които оправда тях и прослави. Как ще прослави? С грабването на църквата. Дали аз съм от Бога предопределен? Гледам сърцето си, но виждам сегашното сърце. Утрешното, знам ли аз какво ще стане утре? Какво ще правя сега? Ще се намирам в едно съмнение ли? Ще се намирам в една агония ли? И ще си мисля различни неща? Ще се гнева на себе си или на другите? Какво ще стане с надеждата ми? Трябва в себе си да се страхувам. Да се страхувам от сърцето си, не само от Бога. Трябва да разбера сърцето си. Господ казва, че ти можеш да управляваш това сърце. Че ти можеш... Но ти казваш, можеш ли? Искаш ли? И Господ идва тук, за да ни обясни някои неща, които са много чувствителни и много сериозни. Някога избрах Яков и го обикарах. Той беше малък, беше един човек, който беше близо до майка си и стана после един младеж, един юнак. Яков беше един юнак също и беше гордостта на баща си. Аз, ако бях на мястото на Яков, щях да избера Исав. Никога аз не бих избрал Яков, защото той е едно майчено дете. Простете ми за това, но това беше истината. Докато Исав беше ловец, носеше храна в къщи, грижеше се за дома. Но въпросът е не да гледам на другия, но да гледам себе си, както Бог гледа на мен. Ела да ти обясня, казва Господ. Бог, който иска, на когото иска, показва милост. Знаеш ли това? Затова аз взех фараона, дадох му сили. За какво? За какво нещо? За да покажа чрез него, че аз съм всесилен и чрез него да се прослави моето име до вечни векове. И апостол Павел казва: след като когото си поиска, на когото си поиска, показва милост, и на когото ще покажа, ще пожалее, ще пожали, то ще го взема на небето, другия няма да го взема, прави каквото си искам. Това е неправда. Бог тогава не е неправеден. Това е неправда, казва. Затова апостол Павел чрез Словото Божие ни обяснява: кой си ти, човече, който съдиш Бога и отговаряш против Бога и казваш, че е неправеден? И като казваш, че е неправеден Бог, ела да ти обясня.
Може ли гранчарят, няма ли власт над глината си? Няма ли власт гранчарят над глината си? С една част от буцата да направи съд за почтена употреба, а с друга част съд за непочтена употреба. Това казвам и аз, затова казвам, че Бог е неправеден. Но нека да погледнем по-надолу, брати и сестри. А какво ще кажем? Ако Бог, при все, че е искал да покаже гнева си и да изяви силата си, пак е търпял с голямо дълготърпение съдовете предмети на своя гняв, приготвени за погибел. Приготвени от някой за погибел. И е търпял, за да изяви богатството на славата си върху предметите на милостта си, които е приготвил отпреди за слава. Голямата тайна е, че има от тази смес има две сърца. Някои от едната страна, които се водят и се получават, покоряват се на някой друг, на които Бог чрез тях Бог ги води и Бог и се покоряват на същия Бог. Това е едното сърце. Докато в същата тази глина има други, които приемат да бъдат водени от други неща, от лукавия, да бъдат водени към съд за непочтена употреба. Значи, едните могат да бъдат водени от някой към съд за почтена употреба, други пък не. Въпросът е, кой ме води, кой ме получава и кой ме съветва? От това зависи всичко, то какво ще бъде и сърцето ми. Дали аз ще бъда паднал, дали ще бъда станал пред Господа. Както казва, неправедните по-неправедни и святите по-святи. Всичко зависи от това. Кой те води, кой те съветва и кой те получава? Дали това е Бог чрез Святият си Дух, или дали това са други човеци, или нещо друго в живота ти. Хората казват, покажи ми приятелите ти, за да ти кажа кой си. Това е Божия мъдрост. Покажи ми коя е твоята компания. Покажи ми с кого се радваш. Къде се твоята душа, къде намира покой. И нека да чуя, казва Господ, какви думи ти говориш? Мирът си, лицето ти почернява ли? Дали ти удумваш? Ето това са съдовете за непочтена потреба. Какво говориш? Говориш благи думи. Имаш търпение. Ето Господ те приготвя за съд за почтена потреба. Затова и никой ние не можем да кажем не знам и себе си. И затова и всички ще бъдем без оправдани. Какво ми харесва да чувам? Какво ми харесва да правя? Как ми харесва да живея? Какво ми харесва да говоря? Пак го казвам. Затова Господ казва: внимавай и слушай. И казва в Словото Божие, те са мои, тези, които слушат и изпълняват Словото ми. Аз питам, ти ще ми кажеш, Георго, дали ти си мой? Ти ще ми кажеш, какво правиш? Страхуваш ли се от Бога? Починяваш ли се на Словото Божие? Част ли си на Христовото тяло? Имаш ли общение помежду с братята си? Защото е необходимо, братя и сестри, да имаме общение между Бога, както и между братята си, за да се съдейства Христовата кръв, задейства
Христовата кръв и да ни очиства. Ако аз мисля и нямам общение с Бога, нямам общение с братята и сестрите, то грешката е тази, че аз вярвам в това, че имам общение с Бога, ако нямам общение с братите и сестрите си. И каква е твоята вяра? Земна, животинска и демонска. Ако ти нямаш общение с Бога и с братята и сестрите си, кръвта Христова не те очиства. За теб тя не струва нищо, докато тя е силна за другите. Кои са те другите, които имат общение с Бога и с братите и сестрите си? Какво каза за тях? Те са мои и аз ги приготвям, за да ги поставя ценни пред очите си, защото имам намерение да ги прославя. Коя е Божият план за мен? Знам. Не е нужно ти да ми кажеш какво е Божият план за теб. От сега нататък ти знаеш и от тук нататък ние сме без оправдание. Слушате ли? Всички ние сме без оправдание. Защото дойде Господ и ни говори. Не гледайте мене, брати и сестри. Аз съм едно ръждясано тенеке, казвам съм и го виго, и това е истината. Бог говори. Това слово Бог го е написал. От днес нататък ние сме без оправдание, който и да си ти, братко. Защото избираш приятелите си, нека да направим една цигарка, избираш тарикатите, избираш тези, които са отстъпили от вярата, избираш дори пастирите, които да следваш, избираш поучителите, учителите, които да ти чешат ушите, защото те сърбят. Какво избираш? Аз избирам най-малкият брат в църквата. Кой е малкият брат? Търси! Кой е малкият брат и сестра в църквата? Кой е този Христов брат? Към този да отидеш, защото искам на него да служа. Защото служайки на него, служа на Бога. Днес от тук нататъка сме без оправдание. Ако продължаваме да бъдем вън от общението на братите и сестрите, ще бъдем и вън от небесното царство. Ако днес ние решим да се покаем, ма ние сме в църквата. Идваме само в неделя, идваме на църква и си отиваме и после не се виждаме изобщо с братите и сестрите си. Въобще не ги виждаме. Дори по телефона не си говориме. От неделя пак неделя. Не, братко и сестро. Това не е общение помежду ни. Апостолите имаха общение помежду си, ако прочетем Деяния на апостолите 2 глава 42 стих. И така растеше първата църква. И също тези, които не могат да се съгласяват с тебе. Да ги направиш, да те обичат. Това е Божията заповед. Един друг да се обичаме. Не само аз да обичам някого или някой да обича мене, но да му помогна и той да ме обича. Да знам със сигурност, че да съм в грешка, трябва да се покая. И Бог всички нас ни чака, за да се покаем. Прости ми, Господи. Как така се отчуждих от тебе? Какво е станало? Кого слушам? Какви са моите компании? Какво им казвам? Какво говоря? Какво те ми казват? Бог да ни опази, брати и сестри. И не казвай, че те не ме искат. Който казва това, брати и сестри, да знаете, че сърцето му е развалено, защото самият той не ги иска. Ако чуеш някой да каже, че в църквата никой не ме иска, или пък самият той да кажеш, не иска църквата, защото е загубил пътят си. Възможно ли е да не те искат братите и сестрите ти? Възможно ли е да не те обичат, когато ти им помагаш да те обичат? Да не отварят сърцето си за тебе, за да ти служат? Въпросът е, че ти не ги искаш тях. Ти гледаш на тях като малки и незначителни. Защото самият ти си
отдалечен от Бога. И след като ти си отдалечен и отчужден от Бога, ти се поставяш в тази категория за неправедна, непочтенна употреба. Бог да ни опази! Страшно е Бог да ни каже: да знаеш, детето ми, че ти, както вървиш по този начин и си воден по този начин, си съд към погибел. Не е ли страшно това? Аз като го чета, много се плаша. Но много е важно, защото научавам истината и знам как Бог ме поправя. Покайвам се, Господи. Покайвам се, връщам се. Какво значи покайвам се? Отивам при Господа, казвам му, че съгреших, поправям се и влизам в църквата. И какво започвам да правя? Започвам да мия нозе. Не на тези, които се съгласяват с мене, нито към тези, които аз чакам нещо от тях, но към тези, които нямат какво да ми дадат, и тези, които не ме обичат, и също и тези, които може би имат нещо в сърцето си. Тогава аз отивам да им мия нозете и да им помогна да ме обикнат и те. Христос не направи ли това, брати и сестри? Остави славата си, дойде тук на тъмнината в тази земя, за да ни вземе от тази тъмнина и да ни води към светлината. Това иска от теб Христос. Да направиш същото. Да влезеш вътре, в тази тъмнина, там където се намира брат ти, за да го извадиш. И да го доведеш в истината и в църквата. Не оправдавайте себе си. Не е праведен този, който казва за себе си, че е праведен, но е праведен този, който Бог оправдава. И как ще разбера, че съм праведен? Пак повтарям. Оправдани чрез вяра, казва Словото Божие, имаме мир с Бога, и чрез тази мир, чрез Исуса Христа, имаме възходът към вяра и към благодат. Имаме входът към това. Ако аз нямам мир нито към Бога, нито към братите и сестрите си, не живея по Божията благодат и Бог няма да ме благослови. Пак да го кажа. Искаш ли да научиш дали ти живееш по Божията благодат? Един е пътят. Божият мир, чрез когото се оправдаваш с вяра и който е вътре в теб, Божият мир вътре в теб, към братите и сестрите ти, към семейството ти, Божият мир към всички, и тогава има отворена врата пред теб, която ще те заведе до Небесното царство. И не само това, но тогава можеш и да се хвалиш. Не на твоята мъдрост, нито в пророчествата си, нито в проповедите си, нито в служенията си, но можеш да се хвалиш само в Христа. Този, който се хвали, нека с Господа се хвали. И знаете ли какво? Правим едно-две добри неща и после си казваме кой съм аз, и сърцето започва да се надига и губиш Божията благодат. Когато обаче кажеш: благодаря ти, Исусе Христе, за това, че ти вършиш величие в живота ми, ти променяш всичко и ще го променя. И тогава Небесното царство е твое. Стана твое. Свърши. Само тогава Небесното царство е твое. Небесното царство казва между нас. И ние живеем в това Небесно царство. Днес обаче е благодатен ден. Днес. И го подчертавам. Днес е ден на спасение. Днес е благодатен ден. Ако ти чуеш днес Божият глас, дори да се намираш в период на неверие, както беше Авраам тогава, когато се помоли, и минаха 15 години и още нищо не стана след обещанието Божие, и казаха: ето това ще бъде потомството, синът на моята слуга. Дори и да се намираш в този период на неверие, днес е благодатен ден.
Днес е ден на спасение. Днес, ако чуеш Божият глас, нека казва да не се смущава сърцето ти. Исус Христос каза на тези, които си отиваха от Ерусалим двамата след Неговото възкресение: какво става с вас? Защо вашето лице е така? Какво? И те казаха: Христос умря. Христос умря ли? Христос възкръсна, брати и сестри. Затова ние сме радостни. Нека лицето ти да бъде клюмнало. Слави Бога, за да се подсили вярата ти да бъдеш оправдан от Бога. Амин.